Тиха и безмълвна е нощта. Непробудна, късна нощ през юли. Сън гробовен е заспал света. В бледосинкава мъгла заболен. Няма песен, нито птичи глас. Клонки тръпнат, сънни листи шепнат. Този час сме будни само аз и звездите плахо що потрепват. Бедното затихнало село, малката прихлупена къщурка, до плета чернее се дърво. Не иде святка мъничка светулка. Тук ще бъда неочакван гост, гостини незнаен и далечен. Ще ме срещнат като свой човек, хора добродушни и сърдечни. Аз прескачам трънистия плет и на пръсти прекосявам двора. Кучето подкупвам с къша и хлеб, както се подкупват днеска хора. С леки стъпки и на пруста чак, за минутка спирам затаено, взирам се в дрезгавия мрак. Спи народът тежко, уморено. Лекичко потропвам с ръка, някой трепва и очи отваря. Кой? Запитва нечий сънен глас. Аз съм свой, му тихо отговарям. Тиха и безмълвна нощта, непробудна, късна нощ през юли, сън гробовен е заспал света. Само ние сме в къщичката будни.